Здравейте, уважаеми зрители! На 1 ноември, денят на народните будители, отново сме заедно в програмата на Movie TV с нашите 30 минути. Днес е празник, ознаменуващ делото на българските просветители, книжовници и революционери, будители на възраждащия се национален дух и стремеж към образование и книжовност. През 1922 година Стоян Омарчевски, министър на народното просвещение в правителството на Александър Стамболийски, по инициатива на група интелектуалци, внася предложение в Министерския съвет за определянето на 1 ноември като Ден на българските народни будители. В прокламацията за Деня на народните будители се казва: «Нека денят на свети Йоан Рилски да се превърне в Ден на народните будители», в празник на големите българи, за да събуди у младите здрав смисъл за съществуването и интерес към дейците на миналото ни. Честит празник, уважаеми зрители! От 1991 година Съюзът на учените в България отбелязва Деня на народните будители и като Ден на българската наука. С решение на Съюза на българските журналисти, 1 ноември е и Ден на българската журналистика. Ние в екипа на След първите 7, като съвременни последователи на първите народни будители, сме ревностни радетели за чистотата на българския книжовен език. Познаваме и спазваме правилата. Затова в рубриката «Грамотен е равно на кул» ви припомняме основните правописни правила. Да видим какво сме ви подготвили за днес. Достатъчно често се греши, колкото и странно да звучи, с употребата на главните и малки букви. Да, всички знаем, изречението започва с главна буква. Но, пишейки на компютри, буквите автоматично стават главни и ние забравяме да ги пишем, когато използваме ръцете си. Така, главна буква се пише в началото на изречението или при пряка реч. С главна буква се пишат собствените имена, презимената, фамилните имена. С главна буква се пишат географските обекти, т.е. имената на географските обекти, такива като държави, селища, местности, морета и т.н. И с главни букви се пишат изток, запад, север, юг, тогава когато се използват в значението на земи, страни, народи. Т.е. В изречението те се отправиха на изток, изток ще е с малка буква, но следим събитията в близкия изток, изток ще е с голяма буква, защото определя вече страна, държава или географско понятие. Главна буква се пише в названията на учреждения, дружества, институти. С главна буква се пишат заглавията на книги, на филми, на вестници, на списания и така нататък. До тук всичко изглежда ясно и нормално. Идват обаче в българския език тъй наречените сложни съществителни или сложни имена. И започваме да се чудим дали Стара планина се пише с две главни букви, дали Българска академия на науките се пише с три главни букви, много често ще го видите така, дали Великонародно събрание се пише с три главни букви и така нататък. Правилото е простичко. Сложните названия се пишат с една главна буква, защото целите те се възприемат като име. Така че в Стара планина с главна буква се пише само Стара. В Българска академия на науките с главна буква се пише само Българска. В Великонародно събрание с главна буква се пише само Велико. Защото това се възприема като название на учреждението или министерство или географски обекти, тъй нататък. И тук правилото е простичко. Обърнете внимание, в тези сложни съществителни втората дума е съществително-нарицателно. Планина, академия, народно събрание, банка. Това са съществителни нарицателни, а съществителните нарицателни по принцип се пишат с малка буква. Ако обаче втората част е собствено име или се възприема като собствено име,
то тогава и двете части на сложното име се пишат с главна буква. Стара Загора с две главни букви, защото Загора се възприема като собствено име. Горна Оряховица, Луда Яна с по две главни букви. И нещо друго, което напоследък се появи като много често срещана грешка в българския правопис, най-вероятно под влияние на това, че всички още от малки учат английски, немски и всякакви други такива езици, в които съществителните по принцип се пишат с главна буква. Дните на имената на месеците, дните на седмицата, народностите, езиците в българския език се пишат с малка буква. Понеделник, вторник, сряда с малка буква. Януари, февруари, април, май с малка буква. Английски език с малка буква. Български език с малка буква. Същото се отнася и за имената на учебните дисциплини. Когато имате урок по български език, български се пише с малка буква. Когато имате урок по история, история се пише с малка буква. Личностите, делата и заветите на онези видни българи, които признателният народ е нарекал будители, са акцентът ни в днешния епизод на рубриката «Между кориците». Да се върнем назад към историята и да си припомним заедно събитията от онези години. Здравейте! Отново от детски средношколски комплекс на регионална библиотека Пенчо Славейков. Днес ще говорим за една много важна и паметна дата, 1 ноември, Денят на народните будители. Тази дата за първи път е обявена за общонароден български празник през 1922 година и на този ден почитаме делото на всички книжовници, духовници, просветители, държавници, революционни дейци и борци за освобождението на българската държава. Пробуждането на българският народ е оказало съществено влияние за съхраняването на нашата българска памет и самосъзнание. Днес съм ви подготвила няколко книжки, които да представя на темата за народните будители. Започвам с тези за най-малките. Първо ще ви представя книга от поредицата «Моята първа книга за народните будители». От нея децата с любопитство могат да научат за първият от плеядата будители Паисий Хилендарски, който от страниците на своята история славено-българска, разбира се, ни припомня колко важно е да се гордеем със своят език, със своята култура и минало. От страниците на тази интересна енциклопедия най-малките могат да видят от илюстрациите и да се запознаят с първият етап от пробуждането на българите, а именно това е покръстването на българският народ. Оттам нататък е епохата на Възраждането, където също ще се запознаят с история славено-българска, след това с делото на Софроний Врачански. Възрожденските творци, сред които са Кольо Фичето, Захари Изограф, които са ни оставили голямо наследство в построяването на сгради и изографисването на много църкви и манастири. Разбира се и делото на доктор Петър Берон с неговият рибен буквар. Оттам нататък книжката ще запознае най-малките и с дарителите, онези, които даряват средства за построяването на читалища и училища, които имат огромна роля за духовното просвещение на българският народ. Разбира се, не по-малка е ролята и на българската църква и борбите за постигане на църковна независимост, която също те ще могат да видят от тези страници. Не на последно място, разбира се, са и народните учители и тяхната важна роля за учението и просвещаването на българският народ. От тази книжка, моята книга за народните будители, разбира се, има и други от поредицата. Това е моята първа книга за Кирил и Методий. Разбира се, тяхно е и голямото дело за съставането и разпространението на славянската писменост.
от поредицата е и моята първа книга за Иван Вазов. Това, разбира се, също е един от будителите, разбира се, сред плеядата от всички, сред стиховете и неговите разкази, повести и романи. Децата от тази книжка ще се запознаят повече за живота на и този наш български творец. Илюстрациите също са богато представени и те могат да научат с любопитство за този автор. От поредицата, разбира се, и моята първа книга за Христо Ботев. От нея има и моята първа книга за Васил Левски, така че всички тези любопитни деца, които искат да научат за революционния дух на революционерите и всички борци за освобождението на България, могат да разгърнат между кориците на тези интересни книжки. Другото, което исках да представя, и едно от нашите най-нови издания е Атлас по родолюбие. В него по съвсем съвременен и интересен начин авторите са успели да привлекат вниманието на децата към родолюбивия дух на всеки един българин. Ето тук, например, ще представя съдържанието от народните будители на картата на България. По този начин са подредени снимките на всички будители, точно разпространени и с родните им места и градове, или сложени от тези от градовете, в които дейците и будителите са дали своят принос. Виждате сред тях Соколовичето, Софроний Врачански, доктор Петър Берон. Интересен е и замисълът на този атлас. Тук са представени и героите на България, отново разположени на съответните градове. Като преди малко представих моята първа книга за, тук е и от поредицата енциклопедия, в която вече децата могат още по-подробно в по-горните класове да се запознаят с личностите и дейците, като Христо Ботев, Иван Вазов и други от поредицата. За по-малките, разбира се, и за тези, които имат по-голяма любознателност към темата, е енциклопедията Всичко българско и родно, в която по теми са представени защо трябва да се гордеем, че сме българи, нашата история славна. Тук, разбира се, отново има и темата за народните будители. За малко по-големите и за всички онези, които искат да научат за кои са извън тези личности, които споменахме, и по-популярните от тях. Разбира се, всеки един е допринесъл за пробуждането, съхранението на българската памет. В тази книга, голяма книга на народните будители, са представени всички, като се започне от Паисий Хилендарски и се премине през доктор Иван Богоров, Неофит Рилски, Петър Берон, братя Миладинови и всички други народни будители. Разбира се, от същата поредица и е книгата, голямата книга Велики личности на България. Надявам се те да са ви интересни и да са ви създали и подбудили любопитството и патриотичният дух на всеки един от вас. Накрая избрах да приключа с една много красива стихосбирка за деца и юноши от Райна Пенева, варненска поетеса, която пише и твори за най-малките красиви стихове на различни теми. В тази стихосбирка тя е посветила стихотворенията си точно на всички тези народни будители, за да може да съхрани тяхната памет в детските стихчета. Ще завърша като прочета стихотворението, посветено на народните будители. То се казва Красивите хора. По площ ни е малка земята, огромна по хубост и слава, и с хора народни богата, каквито светът не познава. Паисий, Софроний Врачански, Раковски, юнаци балкански, воеводите Хитов и Тотю, великият Левски и Ботев, Бенковски, княгинята Райна, и българи, знайни, незнайни, заклели се с плам пред народа, юнашка смърт или свобода,
И днеска, щом грейне просторът, запява Балканът ни, стария, за тях, за красивите хора на нашата майка България. Днес ще си говорим за комуникацията в ситуация на социална изолация. Световната пандемия от COVID-19 преобрази до неузнаваемост живота ни. Общуването между хората придоби съвсем други измерения. Според бащата на науката, древногръцкия философ и гений на античността Аристотел, човекът е социално животно. Но през последните две години разбирането за социум придоби други характеристики и граници. Неминуемо това рефлектира и върху общуването, върху комуникациите. И може би най-сериозен отпечатък дава върху подрастващите. Днес наш специален гост е доцент Живко Жеков от катедрата по логопедия и медицинска педагогика към факултета по обществено здравеопазване на Медицинския университет Варна. Здравейте, доцент Жеков! Здравейте! Благодаря ви, че приехте поканата да разговаряме по тази, струваме се, важна и адекватна на действителността тема. Да, така е. Доцент Жеков, в анонса на настоящия разговор открехнах вратата на проблематиката, към която ще насочим вниманието си в следващите минути. Но за нашите зрители напълно естествено е важно да чуят мнението на специалистите. Доцент Жеков, каква е ролята на комуникацията в социалната среда при деца и подрастващи? Комуникацията в социалната среда е от особено значение за развитието на децата и подрастващите, поради факта, че детето се развива в социума. Не е възможно развитието на личността на детето без комуникация с околните. В различните периоди на онтогенетичното си развитие, децата преминават през различни етапи и се надграждат според особеностите на възрастта и опита си. Период от развитието на речта при децата, критичен. Това е между 5-та и 7-та година, който се характеризира с овладяването на писмената реч. Овладяването на писмената реч при децата се явява голям товар за нервната система, който понякога би могъл да предизвика множество проблеми, които могат да достигнат и до нежелание и отказ на детето да се обучава. Поради тази причина, е необходимо да не натоварваме децата в тази възраст, в предучилищната, особено когато тръгнат на училище, да ги натоварваме с извънкласни форми на дейности, с по няколко езика, защото нервната система на детето не е съзряла достатъчно, за да може да поеме този товар. И това може да доведе до така негативни последствия. Ситуации твърде присъщи на свръхамбициозни родители, които от една детска крехка възраст, не само в физически, но в психическа насоченост, наистина би могло да окаже негативно влияние върху децата. Доцент Жеков, казахте, че третия етап е ключов, много труден и важен от развитието на децата, където има стресови ситуации. Последните две години една абсолютно ситуация, която можем да... Тя е подчертано стресова. Това е пандемията от COVID-19, която от една страна децата са стресирани с първи учебен ден, първи, втори клас, тази начална училищна възраст, а от друга страна допълнително от ненормалната социална среда, в която им се налага да се развиват. Как бихте коментирали това като специалист? Наистина периодът на затваряне и на ограничения поради настъпилата пандемия се оказа доста дълъг и заради самата пандемия децата прекараха така незаличими години от живота си далеч от семействата си, далеч от бабите, далеч от дядовците, далеч от по-възрастните близки, далеч от приятелите, далеч от класните стаи, от игрите, които са един от ключовите елементи на детското развитие. За всички нас, особено пък за децата, това оказва съществено влияние, като се има предвид, че дори и преди пандемията, твърде много от децата бяха под товара на различни проблеми.
които неминуемо се отразяват върху тяхното психично развитие. В тази посока ние сме длъжници на децата и във връзка с техните критични нужди е необходимо да вземем предпазните мерки, необходимите предпазни мерки, за да можем да гарантираме тяхното психично здраве и бъдещото развитие в живота им. Пандемията остави един негативен отпечатък, оставя все още. За съжаление, продължава. И както сегашната ситуация, нали, не се знае докъде ще стигнем отново, оставя един от негативен отпечатък върху поведението на децата. Тя доведе до чести прояви на депресивни състояния, до снижаване на интереса им към определен тип дейности, които са характерни за детската възраст. Нарушаването на техните ежедневни дейности и начина им на образование, както и в начина им на развлечение, води до това, че много от децата и младите хора чувстват страх, чувстват гняв и някакси загрижено за бъдещето си, което от своя страна пък води до един тип оплаха и тревожност при децата и подрастващите. Това пък от своя страна оказва особено влияние на децата с различни психически разстройства, които включват деца с хиперактивност и дефицит на вниманието, деца с аутизъм, с поведенчески разстройства, с депресия, с хранителни разстройства, с интелектуални увреждания, където при тях тази изолация се отразява още по-чувствително. Това допълнително обостря тези дефицити при тях? Да, допълнително обостря дефицитите, допълнително ги натоварва, защото са ограничени в своите действия и постъпки. Докато защитните фактори, които ние познаваме, нали, като едно любящо семейство, като безопасна училищна среда, позитивните отношения между връстниците в клас, нали, всичко това намаляваше риска на психични разстройства, но в тази ситуация ние не можем да ги използваме рационално и това до някъде ни създава така доста сериозни пречки. А психическото здраве е част от физическото ни здраве. Не можем да си позволим да гледаме на него по някакъв друг начин и затова трябва да направим всичко необходимо за постигане на пълния потенциал на всяко дете, осигурявайки му една подходяща среда за пълноценно общуване. Подрастващите ограничиха контактите си с преподаватели и съученици, учат дистанционно. Извънкласните дейности също се провеждат пред екраните, за съжаление. От една страна те са ограничени да получават знания, а от друга страна да получават емоции. Как бихте коментирали ситуацията като специалист? Дистанционната форма на обучение е форма, която прилагаме в определени ситуации, както ни се наложи това и при пандемичната обстановка вече. Независимо от факта, че всички ние и преподаватели, и ученици, и студенти даже, трябваше много бързо да се настроим за такъв тип обучение. Всичко това, за съжаление, се отразява пагубно върху психиката на децата и учениците, защото промяната на техния начин на живот, ограниченията, които им налагаме с противоепидемичните мерки, не им дава възможност за нормално съществуване. И това неизменно ще нанесе отпечатък в тяхното развитие и в тяхното обучение. Емоциите, които получават децата в нормалното общуване, не могат да бъдат заменени по никакъв начин от електронната комуникация, за съжаление. Но затова нека не бъдем песимисти и да се надяваме, че ситуацията ще се нормализира и ще можем свободно да се движим и да общуваме както преди. А говорим за негативите, които неминуемо по един или друг начин ще рефлектират върху децата. Как това обаче може да даде своя отпечатък върху децата при израстването им като зрели индивиди?
Ще станат ли сегашните деца по-малко комуникативни, по-малко емпатични, с по-ниско самочувствие, по-затворени в себе си? Грози ли ги подобна опасност? Отново с оговорката, че всяко дете си е индивидуалност. Абсолютно, да. Така, неминуемо цялата тази ситуация в обществото ни ще се отрази на процеса на израстване на децата ни. Естествено и логично е липсата на достатъчно комуникация в реална среда с връстниците и с възрастните да ограничи възможностите им за комуникация за напред от една страна или пък от друга страна да засили интереса им към такава. Защото знаем, че когато човек е изолиран, той винаги се стреми след това да компенсира своята изолация, т.е. да се надяваме, че точно това ще възбуди интерес от децата да комуникират много повече с както с връстниците си, така с възрастните, така и с родителите си. Защото комуникацията с родителите е най-сложна при децата, както знаем. Това, разбира се, както казахме в началото, зависи от индивидуалното развитие на детето. И от нас зависи, защото ние трябва да предоставим адекватни възможности за комуникация в периода на самата пандемия. Докато имаме пандемична обстановка, докато сме в такъв период, ние трябва всячески да се стремим да създадем условия на децата за една нормална комуникация. Не само с нас, с връстниците си, особено при по-малките деца, да ги изведем на двора, да ги срещнем с други деца, да могат да комуникират помежду си, защото знаем, че особено при малките много, много бързо дърпат назад, много бързо забравят това, което са научили. Нали? Семейната среда не винаги е достатъчна да компенсира целият този дефицит. Благодаря ви, доцент Джеков, за този разговор. И аз благодаря. Предаването след първите 7 продължава. Великите хора от времето на българското възраждане имат достойни наследници и днес. Със сигурност, с гордост се усмихват, гледайки от някъде техните постижения. За нашите събеседници в рубриката «Бъдеще достойно» златните, сребърните и бронзовите отличия, както и призовите места в международни състезания, са нещо напълно естествено. Гостуваме в математическата гимназия доктор Петър Берон във Варна. Да видим материалът, който подготвихме за вас. Здравейте, аз съм Добромир Ангелов, ученик от 9-ти клас в МГ Варна. Аз се занимавам с математика и информатика. Какво насочи интереса и вниманието ви към тези доста сериозни науки? Ами, във втори клас ни споменаха в училище за едно състезание по математика. Аз се записах и там ми бяха много интересни задачите, след което продължих да ходя на състезание и така. Математиката изначално е суха и безинтересна наука, но кое е интересното, което намирате вие като хора, които сте доста надълбоко в тази област? За мен е много интересна логиката, която човек трябва да следва в математиката и в информатиката и това, че тя те подтиква да мислиш по-задълбочено. Явявали сте се на десетки състезания. Разкажете ни за част от тях и съответно за постиженията, които сте постигнали. Ами най-големите постижения, които съм постигнал, са бронзов медал от Европейската олимпиада по информатика, един златен и един бронзов медал от Международно математическо състезание. В тези състезания за определено време човек трябва да реши задачи и там трябва да се мисли някак по-задълбочено, защото задачите са по-сложни. В същото време има голямо напрежение, тъй като времето е ограничено и човек не трябва да се поддава на напрежението, а да бъде спокоен и да запази концентрацията си. С такава лекота разказвате за златните, сребърните, бронзовите отличия, които получавате. Какво ви струва това на вас като един млад човек? Ами със сигурност отнема доста време човек да се подготви за тези състезания. Трябва да учи, да се упражнява голяма част от свободното си време, но пък за мен това е интересно и аз го правя по-скоро като нещо приятно и за мен това е удоволствие.
какво обичате да правите в малкото свободно време, което ви остава? Ами обичам да излизам с приятели, да спортувам, да играем баскетбол, футбол. Вие все още имате време до завършването на средното образование, но все пак мислил ли сте на къде след 12-ти клас? Ами замислил съм се дали да остана в България да уча в Софийския университет, например, или пък в някъде в Западна Европа или в Америка, но все още не съм решил. Това се разделяме, уважаеми зрители. Това бяха нашите 30 минути в предаването след първите 7 по Муви ТВ. До нови срещи! Бъдете здрави!